Това е подготовката на Нощни птици и една от изненадите на нашия гост днес. Те репетират. Тази вечер тук ще е много горещо. Ще се свири и ще се танцува рок. Рок-н-рола се е родил в Щатите в края на 40-те години и става популярен през 1950-та. В основата на всичко е един радиоводещ, Алан Фрид. Той включва в програмата си Rhythm and Blues. И за да избегне името Rhythm and Blues, което по някаква причина не звучало благоприлично за бялата публика, както и определението Race Music, го замества с рок-н-рол. Rock and roll, boys! Реших тази вечер да не чупя рояла, което е типично за рок-н-рол пианисти като Джерри Луис. Рок-н-рола е едно вдъхновение, една епоха, пионерите, началото. На всичко. На всичко, на цялата на модерната поп-музика. Да. Да, музиката се заражда края на 40-те, началото на 50-те години в Щатите. Както каза Биби Кинг, рок-н-рола това е незаконното родено дете на бялата кантри музика и черната ритъм н блуз музика. Рока като стил в музиката е възникнал когато белите са започнали да пеят къвери на черните и техните ритъм н блуз парчета. Черните не са ги давали по телевизията просто. Да. Точно така. Така е било и за това Елвис Пресли е вкарал песните на Мъди Уотърс. Макар че пък после Рей Чарлз започна да пее кънтри. Другото, което много ми хареса, е, че рока е въведен като стил и най-вече като име от един радиоводещ. Това е абсолютно страхотно съвпадение. Томас Пространов е легендарният водещ на пулсиращи ноти. В началото на 60-те започва с Покрилете на песента в Радио Пловдив. Редактор е на Минута за джаз и Нашият диско клуб, обединени в последствие в любопитно петолиние. С Пространов успява да пуска повече западна музика, считана тогава за упадъчна, и за това е определен като първият музикален дисидент в България. Любопитно петолиние продължава да се излъчва по Радио Пловдив и до днес. Предаването Пулсиращи ноти звучи в ефира на Хоризонт без прекъсване от 4 януари 1979 година. От тогава водещ е Томас Пространов. Отначало предаване за танцова музика, постепенно то започва да разширява своя диапазон и да включва блуз, кънтри, рок и всички нови модни течения. Предаването представя новото и нечутото от българската сцена, както и премиери на чуждестранна музика. Томас Пространов води още рубриките «Томи представя» и «Любими до болка» и е музикален редактор на обедния блок 12+3. През 90-те години Тома участва често в предавания на българската редакция на BBC. Той е водещ и на телевизионните предавания «Томи представя» и «Rock and Heavy» с Томас Пространов. Животът му е музика и музиката е неговият живот. Томас Пространов! Добър вечер! Добър вечер! Радвам се, че ще слушаме моята музика от моята младост. Това е музиката на моите детски години. И помня, че бях болен от скарлатина. И това беше 49-50, когато чух за първи път Фец Домино. Още нямаше понятие рок-н-рол, а той пееше I found my tree on Blueberry Hill. И по-нататъка започнах да следа тая музика. И като чух Rock Around the Clock, полудях. И се записах да уча английски език.
Баща ми вика, баба ти е швейцарка, френски език трябва да... Викаме, френски знам, искам да уча английски. Вика, май за оня Елвис Пресли, нали? Онзи. И на първия урок Красавеца. по английски на учителката давам текста на Rock Around the Clock и вътре има нещо, което описва нашата водеща Искра. Put your glad rags on. Сложи си своите весели парцалки. And join me, Han. И тръгвай с мене, скъпа. We're gonna rock around the clock tonight. Защото 24 часа в денонощието ще играем по стрелките на часовниците. Практически учителката не знаеше какво е Хан. А той американците обичат да махат някакви буквички. Апострофче да ги... Нали, под track sound, join me, Хан. А не Хани. Не Хани. А Хан. Той към не знам кой е това Хан. Викам, аз съм тръгнал да уча английски. Моята учителка не знае Не кой е е била Хан. правилната учителка. Ще поговорим за твоята следваща учителка по английски, която между другото се оказа, Джудит се оказа автор на Жълтия и зеления учебник по английски, Да, по който първите всички учебници сме учили минаха езика. през Джудит. Но след малко ще стане дума с това. Аз исках да започна от начало, от Да, някак. началото. Примерно от там, че по образование си агротехник. Това вярно ли е? Не. Не. Мен ме Мелиорация и борба с ерозията. Агротехник е този, който помага в стопанството да правят бръзди. А мелиорация и борба с ерозията какво е? Значи, мелиорация идва от amelioration, значи одобряване на състоянието на почвата. А ерозията е като се спуска дъжда и измива полезния пласт, слой почва и отдолу стават камъни. Значи трябва да се правят тераси, което знае всеки, който има малко стопанство, за да не се отвлече полезният хумусен. Страх ме, че нямаме малко. Още малко. Думата чернозем е българска и означава хубава, тлъста, черна, богата земя. Това учих там, като учих това. Но този чернозем е много тлъст и иска много вода. Тоест, има ли хубаво напояване, имаш страхотни зеленчуци. Софийското поле е на сладководно море. Трябва само да се бръкне с една помпа и всеки да си прави доматки, краставици. Ти имаш ли малко стопанство, което отглеждаш? Използвайки познанията, които си натрупал, учейки мелиорация и борба с ерозия. Жена ми си купи една къща в Белащица, която е на 9 км от Пловдив. Това е англичанката Джудит, англичанката която Джудит, е избрала България. Избрала българско. Избра българи или българското. И де-факто тя написа тези два учебника. Там основни герои, които сте учили, бяха Джорджи, Филип и Мери. Това са имената на нашите деца. Вие ги учите като разни персонали. Аз се чудех тогава, като ги учихме. Кои са те? Как тази жена, не кои са те, как тази жена познава авторката на учебника, очевидно чуждо име, познава така добре българската действителност. Защото имаше, ето как. А в тази през очите къща на своя мъж. И посадих 90 рози. Тъмно червени, ароматни, толкова високи рози, колкото вашия ръст. И фактически розите са сорт Линколн. Те са най-ароматните червени рози. Аз обичам ароматни рози. Луксозни като автомобилите. Луксозни, а растат на пъпа на Пловдив, да си признае, когато циганите ги подрязват. Пловдив има и такова население, което има работа, реже розите и ги загърля за зима. Те толкова високо трябва да се загърлят. Отгоре отрязаното стъбълце толкова. Има пъпка. Като го пъкнеш в почвата, не слагаш буркан като баба, а слагаш едно шише от минерална вода, на което махаш дънцето и го завинтваш. Слагаш тези пръчици. И малкият принц така постъпва със своята роза. Нали? Слага кафе, за да я пази от тигри. Ние в случая слагаме празна бутилка, прозрачна. Есента някъде ноември слагаш розите, които си харесвал в своите съседи, всеки ви резва пръчица отдолу. Отгоре, ако посадите, става шипка. Отдолу трябва, където е близко до корена. Става шипка. Шипката е дива роза, няма никой вкъщи. Пловдив е прекрасен. Бяхме на нощта на музеите и сме истински възхитени. Градът диша, живее, ярък, пъстър, уютен, културна столица наистина. Елате през ноември и из Пловдив, където са най-хубавите рози, ще направим събиране на рози с вашата камера. Хайде. И всеки един от вас може си посади ароматни рози Линколн, американско име, тъмно червената роза. Знаете ли какво правя, като се бръсна?
Винаги в банята, в една вазичка имам тъмно-червена роза, помирисваме и тогава се бръсна. За настроение. Просто розата ми дава Живот. Много обичам роза. Четейки по най-различни пътища твоята биография, разбираме, че си бил приет и медицина. Да. Обаче си се отказал да станеш лекар. Значи бях радист в казармата и радистите стоят с едни слушалки и се готвят за изпит. Толкова добре бях подготвен, че там, където другите бяха, аз им подсказвах, да си призная, на приемния изпит. Бях много силен по литература, което беше един от изпитите, и другото математика, където съм отличен. Приехам медицина, моята леля е лекарка, доцент и още е жива, Лиляна Бързева, тя е на майка ми сестра, вече към 90. Отидах по време на работа с студенти и като видях наредени труповете, където се учат за устройство на човешкото тяло, като влезах в болницата и казах: това не е за всеки, да. Това не е за всеки. Това е жестока професия. За да бъдеш лекар и да лекуваш, трябва да си наистина сърцето си готов. Това да е твоето призвание. Да. И въпреки, че имам войчо лекар, много хора лекари, всички мои съученици продължиха като лекари, но аз си продължих там, където също ме приеха, нова дисциплина, мелиорация и борба с ерозията. И след това вече си работил 14 години в агромашина Импекс. Да. Главен специалист на агромашина. Всяка машина, която работи на полето... Кикоза е квест. Ами кикоза е фай. Фактически изпитвам плуг, който бере картофи. Той е английски. Обръща всички картофи по реда. Те са наредени и са нареждат в едни турбички. Правих изпитания в чепелари. За тези чепеларки цяли турби с картофи събираха готови изкопани, а не да ги копкаш и да удариш един да унищожиш. И как от тези интересни изследователски дейности из цяла България се озова в радиото в Пловдив? Та вече колко години не можа да направиш рекорд на Гинес, съжалявам, за което аз лично. Сега за рекорд на Гинес, този, който е направил първото предаване... Се оказа, че на 16 е започнал... Почва на 16 и е жив и здрав. И как да го настигна? Как да го настигна? Той на 92 години продължава да води. Те, че така колко години са? Цял смислен, огромен живот на 2-3 души. Не, аз не искам да бъда първи, но в Радио Пловдив вече правя 46-та година с любопитно петолиния. Хоризонт правя 34-та с пулсиращи ноти. И вече където и да се обада по улицата, ме разпознават хората по гласа. Нали? Явно са обичали това, което правя. Обичаме. Това е мой комплимент, да. Като го попитах, разбира се, много е нелепо да питам точно този човек. Човека музика, коя му е любимата музика, песен, група. И той, разбира се, започна с Битълс. Ама сега, кой ти е, според теб, да кажем така, професионално мнение, кой е най-добрият албум на Битълс? Sgt. Pepper ли е, Abbey Road ли е, Бели албум ли твърдят бил най-добрият? Sgt. Pepper's като излезе, ми взе ума. Нали? Колкото и да ги обичам от най-първия албум, само една любопитна скобичка, вече започнах да си пиша с хора от цял свят и ми изпращаха вече албум на Битълс. Но в Радио Пловдив имахме право да пуснем една западна песен на седмица. Значи едната седмица пускам първата песен от албума, който има 14. То хората имаха магнитофони. Ето сега казвам. Значи мамбото се пускаше така. Хорнифона еди как си. Хората чакат с магнитофоните да си хванат песните на Битълс. Чакат 14 седмици да имат цял албум. Нямаше в България нито черна търговия, нито бяла, нито нищо. Нямаше и плочи. А Томата вече започна да внася. Контрабандистът на западна музика, най-големия. Ами носиха ми плочи. Значи без да искам помогнах на Лили Иванова, защото Здравко Радоев прави концерт в Пловдив. Имаше една група Северните тигри. Но това беше много отдавна китарна група с един бенк, падаше на колене. Джейн Сверт певица, пееше малко ла кънтри. И Здравко Радоев открива концерта с някаква неизвестна певица. И Тома да имаш някакви плочи, ти знам, че получаваш. Викам, имам на Рита Павония. Рита Павония беше. Значи тя пее Il cuore non ce ne sono perché me... Така пей. На това му викат орнатория. Гласище.
Вади се гласа. И Нали така? Имаше И една цялата песен. българска естрада оттам не се. Комете, нонче не су, но те от най-първите на Рита Павон имах 4 малки плочи. Здравко ги взе, Лили ги одобри и след 3 седмици гледам на летния театър в Пловдив, пише българската Рита Павоне, Лили Иванова. Тя сега, извинявай, Лили, знам, че не обичаш да ти припомнят, но без да искам, Си помогнал? тя после намери български композитори, кефти Тончо Русев, кефти Митко Щерев, кефти Найден Андреев, лека му пръст. Значи толкова много хора добри прописаха за Лили, че тя си намери собственото място. Рита Павони още пее. Но фактически Лили Иванова продължи да е вече по-голямата звезда От нея. от тази, до която тя искаше да подобява. А защо па не? В един момент трябва да вземеш тертип. А коя песен на Битълс сме избрали тази вечер и О, Битълс, защо, много ги обичам. господин Шишков? Нека дам думата на Петко, той на да обясни. Петко Славо? Да, избрахме All My Loving. Коя? All My Loving. All My Love. Да. От Добре най-хубавия ли? период. Да, от Идеално. най-хубавия период. Рок-н-рол периода. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I ride home every day. And I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing, believe I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. Oh, my loving, I will send to you. Oh, my loving, darling, I'll be true. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. Oh, my loving, I will send to you. Oh, my loving, darling, I'll be true. Oh, my loving, oh, my loving, ooh, oh, my loving, I will send you. Много добър избор. Страхотен танц. Ами аз като ходих по дискотеки, аз бях водещ много години, Не се съмняваме за Скачам от сцената и си танцувам с всички танцуващи. И се връщах чисто мокър. Ние били, всичко ставаше мокро. Ма много хубаво танц. танцуваш. Ами, За не, разлика, това, аз не мога да танцувам рок. това беше леко рокче, повече джайвче. Джайв, да. Да. Четох, че името ти произхожда от село Спростране до Охрид. Да. Историята е четиримата братя, дядовците, като четиримата братя и Златната ябълка, е много интересна. Само И 3 сестри. И така ли? Ама Да. те са били 7. 7. Уха! На дядо Ставри. И всъщност дядо Тома е този, който се жени за Швейцарка. швейцарката. Нали така? Дядо Ставри има всички тези деца в Охрид. И разбира се, Колко те е са хубаво в живели Охрид. на 12 км от Охрид, е село Спростране. Да. Отирах да го видя, той е много дълго. И зато е такова разпростряно, дълго, спростране. Да. А Милчо Ливиев, който е кум на сестра ми,
Семи пишеше на албумите си на Томата Раз Спрострянов, че много се разпростирам. Та, фактически, наистина нещо в името ми е свързано с думата спростране. И когато идват в България, фактически още преди да дойдат в България, го пращат да следва в Софийския университет. Дядо Тома обаче бил социалист и освиркал Фердинанд. И Шут спира неговото следване още първата година право. Дядо Ставри изважда парите и продължава да следва в Женева. В Женева се влюбва в хазайката си. Да. Една снажна, красива, бяла баба Елен Пуарие. Тя надува коремчето, оттам се ражда баща ми Георги. Да. А дядо ми вече е бил кмет на Дидея Гач. Зато имам такова интернационално семейство. Точно така. Това ще кажа, че ти не си първия във вашето семейство, който е женен за чужденка. Колкото повече смесваш една порода, това го учихме като агрономи, значи дивата уссурийска круша, която е много издържлива на бури, на сухо, с една златна масловка, Мичурин ги е съединил и получил страхотна круша, която издържа на трудни условия, е огромна. И моите деца така смесени от различни сортове, твоите се деца, получава по-добро. И 3 внуци. деца и 8 внуци. Да. Внука живеят в Лондон всичките, така ли? Не. Не. Мери живее в голям Лондон, Съри с детето си. Мери е с 5 Мери е езика. дъщеря. Не, Филип е с 5, който живее в Фолкстън. Както е английския канал, Фолкстън е от тази страна, от другата страна е точно до Дувър. Да, Където излиза тунела под Ла-Манш. да. Там живеят Филип с 5 деца. Всички бяха на гости през месец август, когато ми е рождения ден. Филип също е лъв. А пък Мери дойде с внучето, всяка година и тя идва. Само сина ми Георги, който има 2, той живее близо до летището, защото работи в Гетуик. Аха. Фактически пак е голям Лондон, така да се каже. Не да не си имал много проблеми покрай тогава брака с... Тоест много трудно са ви дали да се ожените тогава с Джуди. О, да. 3 То се пъти искаше разрешение. Искали сте разрешение. Отива се в чужденка, западнячка, Подава се молба, англичанка. връщат я, отиваш в изпълкома, връщат я, отиваш по-да, пак ти я връщат. Накрая стигнах до Станишев, Баща, примерно. баща, който е бил с дядо ми студент и се познават от Париж. И фактически той е казал, що ми на Томас Пространов, той не се жени за англичанка, за да избяга, което потвърдих. Даже и тя дойде тук. Тя дойде тук, вместо аз да избягам, за разлика от всички българи. Да. Тези, които не ми даваха разрешение, те живеят вече в чужбина. Случайно видях един от тея, който се ме привикваше. Това е Джеймс Бонд историята. Джеймс Да, моля Бонд ти, историята. исках да попитам и за това, защото Добре. е важно. Нали тъкмо заради това са ти лепнали тази, сега вече Аз съм присъда бил стана? предател. Да, защото си се оженил за чужденка. И Сега. какво беше, ти си ги измамил, като си се шегувал? С тях си се подписвал Ян Бибияна Не. на единствения път, когато Нямаше нещо какво си да им писал. кажа. Да. Сега, явно в нашата милиция тогава имало страшно много, които те следят какво правиш. Да. Всеки път, като идвах в София и правих пулсиращи ноти, за мен се лепваше някакъв. И аз като се кача на един трамвай и слезе една спирка, върна се обратно, съвсем безмислено и още една, аз виждам кои слизат и се качват с мен. Хоп, ти си Чичо. И като тръгна, ама с моите стъпка, и он е цялият потин с един балтон, вика, той ме е лепна, сега да види къде ще хода. Къде отивам до английското посолство да поискам разрешение за другото ми ходене. И он почва да докладва. Хиляди хора са пишели репортажи. А като ще хода в Англия на времето, даваш си българския паспорт и пишеш репорт. Връщаш се от Англия, за да ти дадат българския и ти Да ти го върнат. прибират международния, те се прибират. Ти нямаш никакъв паспорт, Ти нямаш документ. докато не напишеш до Клавнал Томас Пространов бях в Англия, беше Коледа. И понеже беше Коледа от 22 до Ядохме 4 пуйка. си купихме всичко, ядахме пуйка, видях всички роднини. Никой не ме попита никакви военни и шпионски въпроси. Ти трябва да го напишеш. Да. И те те завеждат там в... И те ме завеждат и аз картотека. пиша репорт. Аз не Защото съм има- някакъв издайник. Именно. Аз съм Авакум Това исках- Захов. за това исках или да Джеймс питам. Бонд. За Тоест, това исках да го повдигна Сега, ако въпрос. някой иска да направи double agent, такива нали ги ползват. Никой не се опита. Излезе съм голям бърборко и всеки го е страх, че издам тайната от другата страна. Да. Да.
Аз съм бил на бюрото на Георги Марков в BBC. Направих 200 предавания там. Разбира се, човек се чувства у дома си, там където са приятелите му. Да. Нали така? Лондон, Пловдив, София, за теб няма целия свят. Познавате ли посланника на италианската песен в България? Познавате ли? Познавате ли посланника на италианската песен в България? О, да. Димитър Йосифов получи награда в Сан Ремо като посланник на италианската песен. Той получи голямата награда в Сан Ремо от самите италианци. А той издаде куп албуми. Почнем от това, че Доменико Модуньо, който пееше Чао, Бамбина. Ти го наричаш българския Доменико Модуньо. И аз реших да го поканя тази вечер, защото той е един от най-близките ти приятели. Много близък приятел. Той ми е пример. Мъж на възрастта на Националното радио. Националното радио имаше плакати 78 години Национално радио и Димитър Йосифов на 78. Дадох му плакат. Димитър Йосифов. Добре сте, нали? Да. Посланника на италианската песен в България. Не го приели в консерваторията заради солфежа, приели го италианска филология. Да. Исках да стана оперен певец. Приятели сте от години, никой не помни години, от кога. Да. От много отдавна. Да. Познаваме се от много години, естествено. Да. Следех с интерес неговите предавания. Той е знал също за присъствието на Димитър Йосифов в естрадата, но от 16 години, когато вече хода на Сан Ремо, редовно си сътрудничиме и правиме предавания преди фестивала, по време на фестивала и след фестивала. Без да мога да му дам никакъв хонорар, защото няма предвиден такъв, със собствените си пари купува в Италия Сан Ремо, дисковете, защото не се подаряват, а се купуват. И представяме всичко най-ново от Сан Ремо, благодарение на Митко Йосифов. Но той да си разкаже в миналото, как са слушали Сан Ремо на Витоша на върха, да. Как са записали песните победителки, и на другия ден слизат в София и пеят песните вече. Ама ти разкажи. Имам рекорд с песента Quando, Дими Quando Товерай. Отидохме на Витоша на хижа Средец и понеже там чисти звука, няма от трамваите и от тролеите шумовете и записахме целият фестивал. На сутринта аранжора прослуша, направи аранжимента и в Бяд, където ставаха разкошни концерти, изпяхме по-малко от 24 часа Quando. Какво се вика мираклии? В някакъв момент от вашата кариера са ви забранили, имало е такава забрана за цяла България да се пее на италиански. Да. 2 години стъчкувах. Но като ме хвана египетския глад, какво да правя? И благодарение на Владо Башев, покойния, направи ми стоп с Rolling Stones, 100 милиона или левче. И започнах... Цяла България знае 100 милиона или левче, даже забравя как е на италиански. Un milione от 100 lire. Кой е писал текста на тази песен? Владимир Башев самия. Големия наш. Той му е написал, за съжаление, отишъл си на български текстовете на големите италиански хитове. Rolling Stones. Какъв приятел, какъв човек влюбен в Beatles и Rolling Stones. Значи, афишите на Димитър Йосифов от 50-те години с Гюрга Пинджурова, значи сборна естрада. Верно ли е, че 5 милиона плочи продадени имате вие? Вие сте така... Не лично мои. Добре, сборни. Но в 5 милиона плочи има моя глас. В Русия, в България, в Русия. Голямия пазар беше в Русия. Вие сте имали много интересни срещи и на Сан Ремо, и на Златния Орфей по целия свят. Чувала съм, че ти си довел Тина Търнър в България. Да. Казва да Дечо Таралешков, че е закъсал и се развежда с Айк и че е взела и 4 деца и няма пари. И Дечо я покани, тя дойде. И тя пък че... Тина дойде за без пари, пя в Пловдив, в Летния театър, пя в София. Коя година това? Нещо като 72-а. Изнесе страхотен концерт с нейното вокално трио, взеха интервю още тогава, и носеше записите и издаде албум винилов на Балкан Тон, който никъде другаде не е издаден. Балкан Тон, тя даде правата и издаде на тази плоча, която тогава тя нямаше договори.
А пък Митко е приятел с Албано и Румина. Албано и Румина. Той приведе книгата. Книгата е превел да. с Джани Моранди. С Масимо Раниери. Заедно викате на матч. Пич. Да, бяхме пред едно от гостуването. Той беше на Златния Орфей и след 2-3 години дойде на матч. Той е от Рома и бяхме на ЦСК да викаме за... Орнела Ванони. Да, беше на Златния Орфей. Клаудио Вила, страхотния глас, пак приятел на Митко. Ликувал гласа му, че бил изгинал. Защо не живеете в Италия? Аз, извинявайте, обаче. Питали са ме и друг път са ме питали. Не знам за Англия, но за Италия. Не, това е най-приказната страна на света. Толкова са го имах едно предложение да стана говорител на Радио Ватикана, но отказах. Защото... Перке avevo grande successo. Продаваха се диско, плочите ми с стотици хиляди, пък и бех влюбен за първи път така и... Това вече обяснява всичко. Да, вероятно това беше. Жена му ми е наборче, страшно красива. Това добро ли? Полуфранцузойка, между другото. Ето всичко така. А фактически нашите баби са били приятелки в София, срещу кино Влайкова са живял ти и моите роднини. Представи си от кога? Добре. Значи, ние тук в нашото предаване, правейки изненади на гостите си, сме въвели такъв регламент. Да. Тя не беше много голяма. Сега предстоят по-големи. Да. В смисъл, че той има още някой изненада. Но тъй като ти позна своята изненада, сега можем да ти изпълним едно желание. И то може да бъде да ти изсвирим едно твое любимо парче, страхотно рок парче на великия Елвис Пресли. Jailhouse Rock. Want to a party in a county jail. Prison devils there, they begin to wail. Now jumping out of the begin to swing. Should have heard of Jailhouse Brothers sing. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody. A saxophone, little Joe was blowing on a slide trombone. Double vocal meter noise with crash boom bang. Whole little section was a boom boom bang. Let's ride, everybody, let's ride. Everybody in the whole sound blood was standing to the jailhouse ride. Това са най-добрите в България. След малко ще ви ги представим по-подробно. Имаше една школа за танцуване на рок и рол. Има ли пак? Да. Те са част. Браво. Колко бутилки шампанско съм спечелил с моите партньорки. Ти ме питаше Мери Газемба, лекарка в Ловеч. Колко партньорки? Сребра Михалева, оперна певица. Да прочутия Невин Михалев, дъщерята. Да. Те бяха малки, гъвкави, ги примятах. Ма през гръб, през читали, като танцува и вкъщи на Теодоси Търновски рок и рол, цялата къща се люлееше. И вазата с цветя на масата на баба ми на втори етаж, так и падна от масата и се щупи. Представи си как се люляла къщата ни. Човек, който много добре борави с думите, иска да се включи в нашия разговор и ти задава въпроса. С какво свързва датата 30 октомври? С какво свързваш датата 30 октомври? 30 октомври? Тази година. Сега? Предполагам. 30 октомври свързвам с една голяма конкуренция между Том Джонс и Томас Пространов. Така ли? Защото Сашо Петров, Златното перо. Златното перо на българския рок. За който направих 3 пулсиращи ноти по 2 часа. Ама какви песни написал той? Ще пее
за България и същата вечер Том Джон ще пеем. Ще отидем на Сашо Петров, разбира се. Позна и втората си изненада. Това е наистина най-големия текстописец на българския рок. Човек е написал над 1000 песни и то с най-хубавите текстове. Сашо Петров. Излезе в един наш вестник голяма статия за Сашо, че наистина тая хазайка с каничката кафе е била такава злобарка и така ги е гонила да им вземе наема. Да, че така, той някои всъщност описва моменти от собствения си живот. Те са направо звездички, мансарди. То е една странна смесица да пишеш текст за песен между това, което си преживял, изфантазирал, видял при някой друг случай. Въпрос е да разбъркаш като в шейкър всичко това и в един момент да направиш така, че хората да усетят частица от себе си в това, което си казва. Най-прекрасните песни от началото на демокрацията, на свободата в България са по ваши за текстове. приятелите, фактор, дето е пеят, че тя е за учебник. Много ти благодаря. Да. Всъщност аз съм много горд, че Тома прие така да каже няколко благи думи за мен и да открие този концерт. На концерта, който е след 3 дни на 30 октомври. 30 октомври. За България. Но бях почнал да казвам, че съм много щастлив, че Тома прие да участва с откриването на този концерт, защото както аз в моя труд съм малко бекстейдж зад сцената, така и музикалните редактори по някакъв начин оставят в сянка. Всъщност точно те са проводника между нашия труд, това, което автори и музиканти създават и широката публика. Аз съм чувала, че Тома е планинар. Исках да попитам и то голям запален. Ходите ли заедно на планина или в Италия? Изобщо пътешествате ли? Защото истинските приятели така общуват най-пълноценно. Като планинар, когато Гергана можеше да ходи с мен, съжаление вече не може. Най-лесното беше за един ден да отидем до Черни върх и да се върнем. Да. Много приятно се отива в неговото второ родно място, само че като отида в неговото ранчо, което се намира между Своги и Искрец, Свидния, останала къща, дървена, красива, на 2 етажа, с хубава като балконче. Томата като отиде на гости при Митко, само че да кажа как се ходи при Митко. Хващам един бел, изкопавам 2 лихи от тук до вратата. Неуморим. Днеска ще седим картофи. Бел е права лопата. Е така се удря и забива. Ние, които нямаме нищо общо с Ние, които сме ходили в казармата, знаем. Бел е лопата, добре. Изкопавам 2 бръзди, посаждаме картофи, посаждаме грах, който граха, да ви кажа, агрономически, ако посадиш грах, той обогатява почвата на азот и до година имаш все едно наторена почва, защото е расъл грах. Може да имаш и принцеса, която да спи върху грахово. Точно! Значи при Митко до обяд се работи, той сготвя такива яхни и прави. После се пее. Пеем си цялото време италиански песни, или каквото ни дойде на ума. За Свидния исках нещо да кажа. Село Свидния е много красиво село. Цялото село се интересуват, защото последните 2 години той не идва. Аз не мога да идвам. Не може да дойде и аз съм принуден сам да копая, сам да бруля орехите, а той страшно ги обича. Той има страхотен орех. Затова му нося едно пакетче, защото няма да дойде да си. Тези орехи... Много благодаря от Тези орехи не са костеливи, пак агрономическия момент. Тези орехи само така ги стисваш и се счупват с огромна бяла ядка. Да демонстрираме? Няма нужда може ли да пробваме веднага? Да чупим я. Аз искам. Ти ли искаш? Да. Ще ти да пробваш? Да. Ето 2 пробваме. Мале. Ето. Страхотно. Ето какво се казва бяла ядка. Опитай да видиш какъв подарък ми прави Митко. И ако си малко дете, го топваш в меда. Ако си по-голямичък като мен, с една чашка уиски. Сбиричка. Избиричка. Биричка става. Значи, България има страхотни орехи. Другото нещо, което със сигурност много ви свързва, е любовта към рок-н-рола. О, да. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on and join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around
tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock around the clock tonight. Woo! Специално за теб и за рок-н-ролите даже сме донесли истински контрабас, който е в основата на звученето на тази. Както казват на Запад, double bass. Double bass, да. И сега ми се иска да поканя Явор Кунчев, който е менторът им, учителят, човека, който ги е научил да танцуват така. Заповядай, Явор. Тази вечер ще потанцуваме. Моите поздравления и на танцорите. Както казват, не искали да се отвори парашута, но както забелязвате, нейната рокля е като парашут. Защото при рок-н-рола полите са като гъбки, а това, че примяташ дамата и ще се видят пликчетата, че... Ма това е част от очарованието. Това е част от кефа. Така е, да, абсолютно. Александър Илиев и Ива Зарева, те са шампиони. Нали така? Те са многократни шампиони на България по акробатичен рок-н-рол и преди няколко седмици се проведе една световна купа в София, където те взеха 8-о място, което е най-добрата класация на българска двойка на състезания. А вие сте съвсем друго поколение, аз съм 41-а и това е моята музика. Вие как я обикнахте? Бях на 16 години, когато за първи път стъпих в зала за танци, обикновени танци състезателни. И след около един месец се появи един курсант в Плевен, който ни каза: момчета, аз преподавам рок-н-рол. И ние, какво е това чудо рок-н-рол? И за първи път, когато чух в този ритъм и когато видях в този ритъм да се танцува, от тогава... Плевен? В Плевен, сте били в школа? Той беше в школата, аз бях още ученик. Аз в Плевен бях заедно с Борито Годжунов, 59-та година. Едно момче дойде при мен и каза: вие имате текста на Jailhouse Rock и Rock Around the Clock, аз ги имах в едно тефтерче. Вика ми: припиши си ги. И Борито Годжунов пропя рок-н-рол в Плевен, в вашият военен клуб. Между другото, наводиха на баня в Плевен. Всяка седмица до военния клуб имаше баня. До военния клуб, което сега залата на светлина, на художници. Галерия. Това беше баня. Да, знам. Значи от Плевен 9 месеца школа за радисти с Борито, там почна засаждането на рок-н-рол в България. Вие сте били на правилното място. Най-странното е, че рок-н-рол танците в България са се появили в градове като Плевен, Димитровград, Бургас, Варна, Бургас, Видин. И чак тогава в София се появяват големите клубове. Ива и Ангел са започнали при теб още от малки деца. Тоест, те са откърмени с рока. На колко години беше, Ангел? Аз съм с него както съм първи клас, от 8 годишни. Не е истина това. В момента е студент вече, ще завършва. Съм студент, ще завършвам, още сме макроекономика. А това страхотно телосложение от рок-н-рол и идва ли нещо тренира? Съм ученичка в Търговско-банкова гимназия. Това е от многото лицеви опори, дето ме е карал да правя. Между другото, Явор ми каза, че наскоро, понеже той води и курсове по свинг и заобщо преподавател на различни стилове танц от това време. И наскоро си е мислил за теб. Даже и с Мишо Шишков тогава си го споделихме, че трябва задължително да се съберем и да поговорим. Ако трябва да се затворим някъде за една седмица, да говорим само за това, докато не ни стане ясно всичко за историята на музиката. Аз съм маняк на събиране на музикални филми. Значи мога да ви дам филми, които си купувам от Англия,
Да. Значи още от ерата на свинга. С бясните танцори. Да ги видите. То най-хубавото нещо се прави, като се гледа. Имам двата филма на Бил Хели, Rock Around the Clock и Don't Knock the Rock, където и Литъл Ричард и Бил Хели и всичките лет танцуват срещу тях. Ние точно с това се занимаваме с танци от 20-те и 50-те години. А къде можем да дойдем да танцуваме? Или поне да ви гледаме? Lindy Hop BG е сайта ни, където може да намерите всякаква информация. Да. Иначе, края на ноември месец организираме едно страхотно рокабили събитие, където, между другото, ще има и workshop по танци. Браво! И в началото на предаването ви видях с Искра да танцувате. Да, започнах малко джайв. Да. Това се нарича Jive 50s. Точно такива workshopи за такъв стил танцуване ще направим. Който всеки може да научи. Абсолютно всеки. Те са достъпни за всеки, не се изискват някакви специални умения, а желание и да харесваш, да обичаш този тип музика. Тази музика, цялата музика, която идва от народната музика на тъмнокожите, защото самото потекло от блуса. Да, така е. Както сол музиката беше от спиричо, така и рок-н-рол дойде от блуса. Да. И в край на краищата и бели, и черни, едновременно, не знам дали знаете, тръгват в щатите. Те не се познават. Елвис въобще не знае кой е Чак Бери. Чак Бери въобще не знае кой е то Джери Ли Луис. Джери Ли Луис въобще не знае кой е Джим Винсент. Еди Кокър. Те не са се познавали. Изведнъж от всякъде Алан Фрид измисли наименованието рок-н-рол, за да маскира тази... 54-та, 53-та. Да, 54-та. Така наречената рейс мюзик, защото те, дето играят като негри, се смятат, че това е неприлично. За това започнахме, че ние никога не сме знали, че рок е тръгнал като кавари, изпяти от бели изпълнители на тъмнокожите блуз парчета. Дори има една хипотеза... И че един радиоводещ е виновен за това. Радиоводещ чупи плочи. Чупи, да. Кара го да ги чупи. Даже в самото начало една от хипотезите за бума на рок-н-рола е, че музикалният свят се пренасища от свинг музиката, от тези огромни оркестри с брас секции. Изведнъж ще появяват 2-3 души, които свират на китари и един барабан и правят музиката още по-дива, отколкото тези 50 човека, които са на сцената. Понеже преподавам 9-та година консерваторията, точно музиканти, още по-задълбочено е. Цялата тази хубава биг-бендова музика буржуазна си съществува. Да. С голямите гласове, като Тони Бенет, който още пее, като Франк Синатра, с голям биг-бенд, но това е скъпарска, бавна музика. Да. Младото поколение иска своята музика. И тогава тръгва рок-н-рола и полудява всички. В щатите усещат, че Елвис Пресли прави негърски номера и почват да я забраняват, наричат рок-н-рола рейс мюзик. Тоест, за черни. Расистка и не може да се свири такава. Обаче пък тръгне ли нещо напред, много се радвам, че го възраждате и го поддържате. Рок-н-рол просто не спира. Освен рок-н-рола, имах ви Пловдив един спортист, Кирил Пандов, шампион на бокс, огромен мъж, лека му пръст, и замина за Япония. 63-4 игра с Мохамед Али. Тогава още Касиус Клей. Върна се в Пловдив с един магнитофон японски с 36 писти. Такава дебела лента и донесе твиста. И ние, като се хванахме, той казва, един крат напред издаваш, все едно, че гасиш фас, а ръцете ти с една кърпа, пишкирани, викаме Пловдив, търкаш на това. И като застанеш така и почваш twist again. Твист имате ли? Защото той пак идва от ритъмен блуса. Странното при твиста е, че като засвириш твист, почва да играе рок-н-рол. А твиста си има много хубави хватки. Твиста е отделен стил. Със заден мост падаш, усукваш крака. Аз да ви кажа само една песен градска, може ли? Да. Има политически моменти. Много добре. Градска песен. Да. Върху е твист. Точно комуниста, забрани твиста. А пък не хаем и си го играем. Ние си го играехме и беше забранен. Чувала съм от моите родители. Градска песен. Да, много са го танцували. А колко килограма дискове си донесе последния път, като ходи до Лондон? 60. Как ги пренасяте? Значи една много тъжна новина ще кажа на всички любители на музиката. Отивам в Лондон. И Virgin Megastore. Отивам при голямия Virgin Megastore. Towers. Друго нещо. Tower Records. Няма. Нищо няма. Хората по интернет си ги поръчвали от някакви места, те били по-евти. Големите това да влезеш в магазини магазин, да за прочетеш, да помиришеш плочата. Да.
И в край на краищата сина ми, близо до летището, живее в Хорли, едно градче, което има голям Virgin Megastore. И французите дали пари, Франция, да има такъв магазин. Та влезах да порова. Сестра ми беше с мен и вика, виж там какво пише, бе, ефтини дискове. На килограм. Моля. Значи, история на блуса 10 диска за 5 лири. Да. Четворен албум на Дорис Дей за 2 лири. И Томата като взе да купува, защото другия път може и този магазин да го няма. Да. Оставих си всички дрехи, само по бельо се върна. Изхвърлил си е целия И с това багаж. върху мен. Всичко ми остана, и книги за музиката, а сестра ми, слава Богу, имаше малко багаж. И едната чанта ми е ръчен багаж, се прави, че не ми тежи на летещето. 20 кила. Куфара на летището ти го мерят, 1 кило повече, 12 лири повече. Да, там е страшно. Тоест, спазих всички правила и домъкнах музика. Как не са ви спряни за контрабанда, само не знам. Не. Пътуваме във времето и пространството и се отдалечаваме още малко, отиваме до Нашвил. Въпрос от един ваш. Искра, питай го, кой е българският рок-музикант, спечелил награда за композиция в Нашвил? Говорим за награди. Награда в Нашвил. В Нашвил майче Весо Кокала взе награда. Бинго! Имаме участник, познава верния отговор. Весо Кокала! Весо! На нея едни неща. От тъмната страна на земята. Четох за тази книга, историята. Бяхме момчета 16 годишни. Да, супер. Това е един от инспираторите, който ме накара да я напиша. Страхотно. Това е малко музика и това е по повод, че група Фактор се събра. Страхотни песни. Има вкус. Просто има вкус. За Сашо Преданче говорихме, че това е човека с неизчерпаема енергия и дух. Големи. Пък сега Сашо е причината да се съберем отново група Фактор и да се... И певеца дойде от Щатите. Да, Оги е тук, да. Оги? Е най-добрият български рок певец. Оги е страхотен. Да не говорим за други, но... И не само това, и нови песни правиме. Жоро Марков в момента, Щурците е при нас. Но това ще го видят на концерта на бенефис на Александър Петров. Хубавото е, че там ще бъдем стари групи, ако мога така да кажа, извинявай, Искре, като и Диана Експрес, и Сигнал и други. И едно време, помниш ли защо качеството беше по-високо на музиката? Защото всички пееха. Да, имаше съревнования. Наистина Просто пееха. ние искахме да спечелиме първо място по пулсиращи ноти в музикална стълбица. ФСБ, ако напишат Няма ли високо, съревнования? ние се мъчихме да напишем главната улица, или ако Сигнал напишеха песен, или Щурците, имаше едно съревнование. Вярно, медията беше една тогава. Без да се мразят, колко пъти си му бил на гости в него? Десетки. Десетки. Дори спомням, че едно интервю го сложи в Златния фонд на радиото сложи едно интервю. Златния фонд на радиото слагам. Както на Сашо трите интервюта сега по 2 часа, ги слагам в Златния фонд. И каква му е цаката на радиоинтервюто? Работата е да отпуснеш човека срещу теб, той да е истински. Аз не знаех, че той е такъв разказвач на приказки. Оле Боже, за всяка песен такива работи говори. Една от причините тогава, спомня си, в едно интервю беше историята на двете песни "Самотния" и "Главната улица", които при Сашо имахме една малка интрига и Криси Бояджиев беше въвлечен тогава, защото обикновено в пролетните конкурси на нас рок-музикантите се обаждаха последни. След като минат там партийните деятели и тези онези, като Веско, тук е една песничка останала. Така, пролетен конкурс и аз отивам гледаме една песен "Самотния". Прекрасен текст. Той върви по ръба на тротуара, нещо смешно си шепне с вятъра. И направяме песента, но Сашо след 2 дни звъни и казва: "Весе, този текст май съм го обещал на Криси. Тук я виж, носи един друг по същата стъпка. Гледам Главната улица." Много бързо я прибрах, да. Обадих се на Криси и питам: "Ще го пишеш ли музика по този текст "Самотни"?" Каза: "Не. Защото аз написах. Честито." И така в момента можете да пеете мелодия. Има 2 версии. Да, не. Има 2 песни. Обаче текста на "Самотния" може да го изпееш върху музиката на "Главната улица". Както и текста на "Главната улица" може да го изпееш върху музиката. Аз първо трябва да кажа, че много се радвам, че Весо седна срещу мене, защото ако беше от тази страна на рояла седнал, щехме да надминем и Ролинг Стоунс с средна възраст 240 години. Айде сега. Аз съм само на 64.
А защо сред любимите, всички любими, наистина при него е трудно той да избере, но той веднага избра. И защо избра Queen? Бохемска рапсодия не съм избрал аз. Тя миналия век направи BBC допитване, как се прави допитване. Една песен на Queen, която не е толкова типична за тях, но пък е в духа на рок-н-рола и на всичко това, за което говорим. Да. Но то This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to live, not ready. Crazy little thing called love. This thing called love, it cries in a crowd night, it swings, it jives, shakes all over like a jellyfish. You kinda like it, crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot cold fever, leaves me in a cuckoo's way. I gotta be cool, relax, get in, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, take a long ride on my motorbike until you're ready. Crazy little thing called love. Gotta be cool, relax, I get heat, I get on my tracks, take a backseat, hitchhike, take a long ride on the motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. Crazy called love. I just can't handle it. This thing called love. I must get around and live. I'm ready. Crazy little thing called love. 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 Томи, кое е това, което прави всички тези песни велики? Да, кое е? Аз имам един чувството и текста. Но това, което е, че България ни направиха безбожници. Нямаме вяра. Загубихме вярата в първия ред на Библията. Началото без слово. Ако някоя песен е велика, то е заради текста. Аз най-хубавите песни съм ги написал по текст на този човек, на Матей Стоянов, на Георги Константинов и Мишо Белчев. Най-хубавото на тази вечер е, че нямаше нито миг носталгия и така по миналото. Как намери тези изненади? Беше прекрасно. Много. Ами те са... Ние сме живи. Те са страхотни, вие сте страхотни, легенди, живи при нас в Нощни птици тази вечер. Аз много благодаря. Вечерта посветена на рок-н-рола приключва с една, може би, това е една от най-любимите ни песни по текст на Сашо Петров, неговата първа песен. За малкия град. О, браво! Този град, в който аз съм роден, за мнозина навярно е скучен. Разпиляваш се ден подир ден, просто няма какво да се случи. Разпиляваш се ден
все пак и тук хора раждат се, пишат, мечтаят в тревоги и слънчеви дни. Ходиш своето щастие